Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Dragon's Brother. В момента снимам в EnderGod PvP, тук с мен е Hero King MC. Здравейте. В този епизод ще направя giveaway за сервера EnderGod. Той ще се състои от 3 победителя. Първия, първия winner, който ще бъде изтеглен последен. Той ще спечели някои неща, в момента съм. Той получава 3 full сета, Protection 4 Unbreaking 3, 30 Legendary, 16 Emerald блока, 16 Diamond блока, 16 Gold блока, 16 Iron блока, 64 обикновени Golden Apple, 2 full лъка, една full лопата, една кирка, една full брадва, 2 full меча. Стига бе! Не гледам книга. Минер едно от 50 право е. Да, също така, ето вижте, всеки победител печели по някаква сума пари. Първият печели 50 000 и 64 парджоли. Втория, 2 Protection 4 сета, виждате, 20 Legendary, половин стак обикновени Golden Apple, 8 Emerald блока, 8 Gold блока, 8 диамантени блока и 8 Iron блока, пак една лопата и една кирка, 4 яйца на вълк или на куче, там каквото искате да го казвате, един фул лък, един фул меч и пак книга, печели 30к тази книга, който е Winner 2 и последния Winner, той печели 2 сета Protection 3, 10 лега, 4 Emerald блока, 4 Gold блока, 4 диамантени блока и 4 Iron блока, една лопата, една кирка, 2 яйца на вълк или куче. Тази книга тук печели 20к, един меч Sharpness 4, Knowback 2, Ultimate 2, Fire Spec 2, един full лък и 16 Golden Apple. За да се запишете, пишете името си, например, Dragon's Brother, запис и ред Dragon's Brother. Трябва да се сабскрайбнете и да лайкнете клипа. И на 75 абоната тегля клипа. Това беше от мен. Довиждане YouTube и до следващия път.